owl. Bitches. What? Netto, io non so fatto. Τόσε βαρνάλε στη PlayStation, λέει. Τα κάλυψα μου, καζάλι. Ω, δάρε. Δάλα, δάλα. Мариански как е? След футболчето гледам Гран Туризмо. Браво, браво. А Тошото? Що не говори? А маскът ви казвам, че не си е продал PlayStation-а, вик. Не знам. Ма... Не, Марио има. Ама Мариан има. Мариан Рейсинг Клуб. Добре. А, Тодор! Не, не. О, Тоше! Върна ли са ти PlayStation-а, май, а? Кажи на вашата ти върна ти слушалките. Или мачката ги изяде. Продал съм го, не им вярвай. Ма тия шматки взех го от един френд за един ден. Утре ще видиш, че пак няма да ме има. Знам бе, що си наказан бе Тоше бе. Знам, че няма да го има. И другата седмица пак ще го вземеш за един ден. Ти пиян ли си? Мариански, ама тебе главата мокра ли ти е, бе? Стермо? Е, баса,
Е, днеска играх без братле там покрай това. Покрай тиен братле, тая игра няма да е пипна като друг. Бомбета. Момчета, казвам ви, FIFA-та е клаци над PES-а, брат. Ма клаци над PES-а. Те и PES-а-G-те псуват PES-а, ама си играят PES, сеш ли си? Мене някаква игра, ако е по-добра от другата, веднага ще ми фана окото. Не до навика. Абе, аре бе, това не е критерий. Това не е критерий, ама самия... Гляй бе, братле. Не, много е проп, много е глупо. Пифата, песен. Тук има протягат ръце, това, ой, я се движи като цено дъска на кочина, братле. Да, бе, братле, няма... Има два финта, бе. Е, при той е тиен судик. Аз му дадох PlayStation на моя. Да. Е, аз бех плевен, аз съм